Здравейте на всички. Днес ще кача клип и ще направя клип. В него ще ви покажа как да си направим сервер на Minecraft. За хора, които са като мен с рутер. Понеже имам доста въпроси, че не знае ли как и такива глупости. Само че ще покажа за рутер TP-Link. Защото на другите не знам как става, понеже моя такъв и така. Да започваме. Влизате в Google и пишете craftbucket.org. craftbucket.org, само че явно ще ми го отвори друг сайт. По-скоро си пишете направо версията на бъките, примерно 1.7.5. От тук си го теглите. Аз ще ви покажа с някой от моите. Няма да го тегля. След което правите си една папка, да кажем папка тест сервер. Така, опс. Да изчистя цялата. Добре. И слагате някой си CraftBucket вътре, само дето на мене компютъра ми е предсакан. И каквото и да напише, трябва да излезне това тъпо нещо. Къде да го търся са? CraftBucket. Добре. Явно няма да го намеря. Ще цъкна Downloads. И тук не е добре, ще го взема от моя сервер. Къде е тук? Така. Бъките ще ви представлява. Секунда да го преместим. Не сме си отворили папката. Добре. Да минимизираме. Така. По-скоро ще го копирам. Не знам дали ще се пейсне. Така, добре. Вие като си изтеглите CraftBucket, няма да ви пише craftbucket.jar, ами ще ви изписва CraftBucket и там версията му. Ще цъкнете десен бутон Rename. Си го направите craftbucket.jar, както е при мен. След това ще създадете един текстов документ. В него ще вкарате следното нещо. Ще го има в описанието задължително. Един момент. Интернет ще ни трябва само за рутера. Да ви покажа как става. Така. Тук да видя какво съм въвел. Така, добре. Във вашия текстов документ въвеждате това. Опс. Това. Цъкате Save. По-скоро Save As. И пишете Start. Не .txt, ами start.bat. Затваряте това, триете текстовия документ и ви се образува тази програмка. След което мисля, че трябва да ви тръгне сървъра. Да, така. Така, сега ви тръгва сървъра. Пуска се по-скоро. Ще ви се образуват файлове. Пише the server will start in 10 seconds или 10 seconds. Вече се стартира след 10 секунди. И да изчакаме. Правят се файлове.
какво стана. Само че не иска да се пусне добре. Добре, за сега това. Така, влизате в Server Properties. Update Package. What the fuck? Защо нищо в самата папка не се е заредило? Това ме интересува. Ще опитаме пак да го пуснем, ако не стане, ще пробвам един друг вариант. И така. You need to read to the EWA. Аха. Това на един приятел му беше ставало. Но какво направих, за да стане ето го това EWA. Да сетна EWA-та на True. Ми изписва окей, направих го, сега би трябва да се пусне. Много се забавихме, това не е добре. Ако ви се гледа и ви се чака, е добре. Но ако не, не знам. Сега ще видим дали ще се пусне. Аха, готово, пусна се. Така, ако ви излезе, това видяхте какво направих. Влизате в EWA THT и EWA вместо fast пишете true и тръгва. Така вижте колко файлове ви се образуваха вече. Сега preparing spawnaria, това е създава ми мапа, ви го регенерира. Не знам, по принцип по-бързо ми го прави, но още зарежда. И както и да е. Така. След това зареждане няма на къде повече да зарежда. Явно има. Но това ще... Така, след като ви спише down for help, там не да си какви глупости, цъкате stop, пишете го и после цъкате enter и ви сейва всички неща в world-а. Явно трябва. Така. Цъкате enter пак и ви се маха конзолата. Така. Влизате в Server Properties. Тук ще ви излезат доста файлове. Ще ви кажа само кои ви трябват. Enable Query ви служи за постване на сервера в Game Tracker. Трябва да ви е на True. Така. Това. Сега... Сервер порт не го пипате. Сервер IP. Кое IP се въвеждаше тук? Ага, така. Пишете CMD. На мен отново проклетия ми бък. Отваряте си го, на мене ми се отваря по този начин. Пишете IP config вътре. И гледате IPv4 адрес 192.168.1.1 на вашия вид друго. Това е IP-то на рутера, което се мени поне на мен почти всеки ден и всеки ден трябва да влизам тук и да го променям на сървъра. Пишете 192.168.1.1. Така. Следното тук ви е за името на сървъра. Дали е PvP. И мисля, че това е от основните неща. Цъкате хикса да запазите. Тук е папката с плагини. Този плагин сам се образува. Не знам по-скоро за какво служи, но нещо към мапа, може би. Така, за да влизат други хора в сървъра, за да не се опакват, че не могат да влязат. Обикновено на рутерите TP-Link се въвежда 192.168. Или 0.1 или 1.1.
При мен е 1.1, след което ще ви иска парола. Ако нищо не е пипано при паролите на рутера, пишете потребителско име админ, парол админ. Ако не, питате доставчиците си или родителите ви дали са сменяли паролата, цъкате Enter, после влизате в сайта на TP-Link, цъкате Forwarding. Това е моят сервер тук. Така. Цъкате Add New. На сервис порт въвеждате порта ви. На IP адрес въвеждате IP-то ви. 1.1. Цъкате Save. Аз няма да го правя, защото не ми трябва този тест сервер. И вече хората могат да влизат в сервер. Само че вие на хората и на приятелите ви няма да давате IP-то 192.168, ами ще напишете What is my IP адрес. Ще си видите IP адреса и на вашите приятели и други играчи ще давате това IP. Всичко е готово по сървъра. Надявам се да съм ви помогнал. Мисля, че ще се видим следващия път. Ще качвам нови клипове на Minecraft, Liga, World of Warcraft, Pro Evolution Soccer, Counter-Strike и още други игри. Харесвайте, сабскрайбвайте, коментирайте и до скоро, довиждане от мен.